Какви са различните лица на злото в сериала True Detective? Той естетизирано ли е? Сакрално ли е? Повсеместно ли е? Днес заедно с Стоян Ставро ще опитаме да направим прочит на един от любимите ми сериали. Както обикновено, стана дума за много повече от това, но при ролята на Матю Маконахи и при агресивното цитиране на Кант и Жижек от страна Стоян, това е неизбежно. Приятно гледане! Стоян, изглежда, че на нас нещо ни се услади да правим теми за сериали, за филми и прочее. Изглежда, че в момента, в който ни оставят насаме, сме такива, трябва да запишем епизод за някой сериал. Да. И бяхме обещали в интерес на истината, нали? Но тая серия с сериалите точно нещо да, пропадна покрай другите тематични серии. И ние сметнахме доста неща, нали? Започнахме тая поредност с епизодите за платоните диалози, сега почнахме новата ни серия, която е за чудовища с Боян Манчев, която между другото ще е най-вероятно чудовищна. Здраве. Но едно от нещата, които, нали, с теб бяхме установили през последните вече няколко години, защото правихме доста за Black Mirror разговори, повече на живо, не толкова като подкасти, е, че всъщност такъв тип изкуство е много податливо за основа на разговор. В смисъл, можеш през такива теми, които се засягат в сериали, филми и прочее, много по-лесно да рамкираш нещо и да го уплътниш като образ. И сега, ние с теб имаме една така поредност от различни сериали, които са ни в списъка с неща, които са ни интересни, но едно от нещата, което на мен е, както подозирам, между другото, че и на серия от нашите слушатели и зрители, може да има в списъка с топ сериали от последните 10 на години, на мен ми беше True Detective. И особено True Detective, естествено, първи сезон, абсолютната брутална класика. Което е според мен абсолютен шедьовър и като игра, и като съответно като история, като писане, като диалози и прочее, едно от най-интересните неща, които съм гледал може би последните 15-ти години като сериали, има изключение естествено. Да, искаш ли да се опитаме първо да рамкираме за какво точно говориме нали, покрай това сериал, нали, да си пуснем дебелите спойлери. И след това ти да ни дадеш малко контекст, през какво искаш да го изследваме това сериал. Добре. Добре. Аз ако искаш, ще се пробвам да дам едно обобщение. Пробвам, няма да е перфектно. Пробвам да добавя. Точно така. Ти ще ме прекъсваш на моменти, където мислиш, че нещо изпускам. Сега първо, една важна забележка. Хора, нали, ако не сте гледали сериала, нали, True Detective сезон 1, моля ви първо го гледайте. Смисъл, нищо от нещата, които ще ви кажем тук, не са сами по себе си феноменален спойлер, въпреки ще ви разкажем сериала. Мисля, няма ви го развали, но ще ви е доста по-яко да гледате този епизод, ако първо гледате True Detective. Току-що отпаднаха 99% от това. Да. Не, наистина, мисъл... Честно да ти кажа пък аз, нали, ти знаеш колко големи съпротиви имам срещу гледането на сериали, които, нали, действат като дрога. Нали, просто дрогират и ти трябва да гледаш продължение на някакви дни, буквално. Нали, не говорим по един епизод, нали, защото аз искам да изгледам този сериал и да разбира детайлите, свързвайки отделните епизоди по начин, който паметта ми го позволява. Това означава, че трябва да... Еми, включително и бележки, но това означава, че аз трябва да си отделя наистина огромно време, когато епизодите са над 20, нали, да речем. А в случая колко бяха първия сезон? Не бяха толкова. Не, под 10 бяха. Да, мисля, 12 епизода, нещо такова. Нещо такова, да. И това пак си време. Пак е време. И то наистина е другиращо време, в което ти буквално трябва да излезеш от другия свят, нали, за да можеш да се потопиш в този. Така че, как ти кажа, не бих стимулирал гледането на сериали, макар че е интересно пък после да ги коментира човек, но да. Окей. Okay. Да, аз съм точно на обратната позиция, така че аз ви карам се другирате, слушайте Любо в случая, не Стоян Ставро. Добре, съвсем накратко, едно обобщение. Сериала се случва през 95-та година. Имаш двама детективи, Ръст Кол и Марти, Марти не му помня фамилията. Това, което се случва е, намира се едно тяло, убита жена, която е убита по много странен начин. Изглежда ритуалистичен, доста сик начин изглежда цялото нещо. Пред едно дърво. Пред едно дърво. Нали, то е много, много графично трупа. Положено цялото нещо. Нали, без да влизаме в символиките, насигурно това ще го обсъдим след маничко. Което, нали, полага началото на едно разследване, да се установи всъщност какво се случва аджеба в
нали, в това малко населено място. Те, не помня, беше някъде в някакво много отрепано място. Беше далеч от Голем Брат. Някакви блата имаше много. Някакъв байбъл бе от цялото нещо. Съответно, тези двама разследващи, Ръст и Марти, те и двамата са такива, както обичано казвам, доста странни пичаги. Марти е, съответно има проблеми с там жена си, той е леко такъв алкохолик, съответно изневерява, прочее, без смисъл някакъв доста шумен и меси живот. Докато пък Ръст е един такъв, изглежда по-вглъбен, по-интроспективен. Нали, разбираме в рамките на сериала, че той има минало, което е свързано с някаква форма там на специални части. Нали, той е много компетентен и добър в това, което прави, и съответно той е, нали, такъв също някакъв класически тип, много добър детектив. Нали, дава всичките, нали, сигнали, че той е такъв много мислен, много внимателен и прочее. И също дава вид, че е абсолютно луд. Нали, поне по начина, по който говори първоначално с партньора си, той е дистанциран, говори за абстрактни неща, за вселен ленски неща и прочие, които сега ще обсъдим най-вероятно в детайл. И сега нали, и един и другия имат някаква форма на демони, които са от тяхното минало, което си ги гони през целия сезон. Но за да е още по-къдрава историята, оказа се, че буквално в рамките на разследването се установява, че има много повече демони, които се случват наоколо. Самото разследване започва да води към странни неща, към неща свързани с култове, нали, към референции към така наречения крал в жълто, към някакво митично място, което се нарича Каркоса. Започва да удрят, така да се каже, на камък на серия места, където принципно самото разследване трябва да може да извади някаква стойност на информация. Не, в смисъл, различни такива църкви, които са които, как да ги опиша? Мисля, ние в България нямаме такова нещо. Те са подвижни, някакси, подвижни мобилни църкви, да. Амбулантни. Да. И съответно нещата започват да стават доста по-особени, не с цялата ритуалистика и така нататък. И през различни символи, има един много силен символ, който се вижда през целия сериал, който е една такава спирала, която съответно има също доста символика, която се преповтаря навсякъде в сериала, и съответно Ръст Кол, който е единият детектив. Той има горе-долу още от началото, нали, някаква интерпретация на цялото това нещо. И лека по лека нещата стига до там, че има една операция, нали, така, където те се опитват, нали, да установят, нали, кой извършител и така нататък, но нещата накратко се провалят. И горе-долу нещата приключват и след 10 години отново се подхващат отново. Отново има една... Същия тип престъпление. Да, има такъв тип престъпление. Има съответно едно проучване, което се прави, което е, не знам как се води, тип вътрешно ведомствено такова проучване, за да видят дали има някакъв проблем с това разследване тогава и прочее. И практически те се опитват, нали, да установят дали има от страна на Ръст конкретно, дали е направил нещо, което не е трябвало да прави, дали съответно има някакви такива практики, които са превишил властта си. Да, непрофесионални и прочее и така нататък. Нали, кой е отговорен съответно за нещата, които се случили там и така нататък. Да, защото те всъщност ги смятат за герои, за това, че са решили казуса, но също се оказа, че 10 години този казус не е решен и така нови убийства от същия тип излизат наяве. Да, има много детайли свързани, да, с това, което те са направили и така нататък. Само, нали, да завърша, нали, Ръст и Марти, нали, в това време също имат едно разтрогване на тяхното приятелство практически. Смисъл, те, нали, това ги разделя. Смисъл, този случай практически тя ги разделя. И реално, когато се случва това разследване накрая, това също е една възможност за тях отново те да възобновят връзката си. И ако трябва, нали, да обобщя съвсем накрая самия сериал, защото аз, това ми е една тема за повечето сериали, които гледам, аз харесвам в крайна сметка те да са добре завършени. Защото не е нужно да е изцяло всичко обяснено или съответно да има някакъв много сериозен пей-офф, където приключи феноменално, но просто да е завършено
и да, е, да, да усещаш като добре разказана история, която не си такъв... Да не е като измама, разбираш, ми се оказали си ти супер много неща и знаеш, те нямат никаква важност от към края. Този сериал не е по този начин и според мен той е един от тези, където се завършва добре накрая. Това е моето твърдение. А мен пък не ми хареса хепи-енда. В смисъл, изведнъж този, който е носител на кол, нали, на пълния песимизъм и отчаяние, изведнъж видя вселена, в която светлината побеждава тъмното. Нали, смисъл, това беше абсурден край. Извинявай, но нищо да стигнем до края. Нека да стигнем първо до края, защото тук бих поспорил доста. Ами, хубаво, няма. Имаш право. Защото според мен това е част от цикличността. Ами, и до това ще. Ами, да, стигнем. Но нали, просто изобщо не му отиваше на кол, нали, да завърши с такава реплика. Според мен някой го насили. Героя му предвид да го каже това нещо, защото трябваше да има все пак светъл край. Не, трябваше да се удържи до края. Да. Не може последните 10 минути, след като си гледал 24 часа, нали, глупости си. Но той все пак беше на наркотици. Еми, да, може би, да. Окей, може да е някаква, как да кажа, карикатура такава на кол на край, може да е някаква самоирония или пък гротеска. Възможно е такава игра и аз бих предпочел такова тълкуване, но да, да не почваме с края наистина, защото той е доста различен от целия филм, според мен. Да. Но ти спомена нещо важно, нали, този жълт крал или краля в жълто. Да кажем само, че това е един сборник от разкази на Робърт Чеймбърс, които са от 1895 година. Там се появява тая Кракоса, един специфичен град, нали, така, с една пиеса злокобна и прочее. 1895 година. Преведение на български език, поне той превод, който видях, 2014 година. Т.е. достъпно е, включително на свободен, може да се прочете. Но действително мотивите от този сборник, от тази книга, имат значение за разбирането на сериала, защото там този жълт крал или крал в жълто и изобщо Каракоса присъстват, макар и без да са обяснени. Това е целта, разбира се, да останат в мистерия, но ги има. Така, и това ги прави още по-ужасни. Не, смисъл, ние в предишния епизод всъщност си говорихме за чудовищата и една от характеристиките на чудовищата, която е най-страшната, е неяснотата. Нали? Смисъл, това, че нали, те не са показани. Нали, чудовището не е, както каза Боян Манчев, нещо пихтиесто там стои с пипала, прави неща и тъна. То просто, като ти не знаеш, че е пихтиесто, е още по-особено. Така е, така е. Едно от нещата, които според мен е важно да отбележим за сериала, е, че той има един тон, който според мен не само ръст го задава. Със сигурност ръст е основният такъв супер песимистичен прочит на човечеството и прочее. Но изглежда, че и останалите горе дълго поддържат. И има едно усещане за един опадък, едно изгниване в човечеството и в човека по-отделно, който горе долу, то може би заради това накрая това ти прави толкова голям контраст, че ти в целия сериал просто доброто си почива. Мисъл, изглежда, че няма нещо, което да... Нямаш светлото, което ти е в сериала, а имаш само натрупване на много гадни неща. Интересно ми е твоята интерпретация, нали, как изглежда това нещо. Ами да, според мен е много добър символ на това са птичите капани. Нали, тези капани, които се появяват още в самото начало и нали, следват целия сюжет. Нали, целият филм ги има, целият сериал. Нали, които някакси показват физически присъствието на злото. Нали, как злото манипулира и изкривява пространството. В самия филм през едни такива клони, които нямат никаква симетрия, те не са подредени математически, буквално са едно, нали, някакви туморни клетки в природата. Нали. И те създават една такава ритуалистична обстановка на зловещи знаци, които показват, че злото доминира. Нали, това е много интересно и аз смятам, че ако трябва да сложим заглавие даже на този подкаст епизод, няма да използвам True Detective, по-скоро ще го сложа в квадратни скоби, колкото метафизика на злото. Защото реално цялата идея, нали, разследвайки това престъпление, двамата детективи показват как злото е част от структурата на света. И то по един начин, който е абсолютно непреодолим. Нали, неизбежно е злото. То ще се върне, винаги ще се появи, каквото и да правят. Има ли значение всъщност тяхното усилие, може да се зададе този въпрос. Нали? През цялото не се създава, обаче те го хънтват. Т.е. има едно желание за лов на злото. Тия капани, реално, както хващат света в хвата на злото, така и се опитват чрез тях да хванат желанието на ловците на злото, именно детективите. Така че той е много интересен, този капан, защото се отваря в две посоки. Към злото, навън, нали, там където е престъпника, но и към навътре, към този, който ги преследва, към детектива.
Така че много специфични, такива трансцендентни са тези капани. И едновременно с това те са и иманентни. Това е другата особеност, защото злото минава през различни образи на животни. Нали? Не случайно трупа, който откриваме в самото начало на тази жена, е с рога. Нали? Той е пред дърво, което също показва тази вкорененост. Да. Освен ритуалността на убийството. И очевидно. Много езическо цялото нещо. Да, то е много такова първично. Изглежда, че апелира към някакво древно зло, към нещо, което е много основополагащо. И между другото, също другото нещо, което, защото ние споменахме, има църкви, неща и така нататък, обаче едно от нещата, което тук виждаме е, че Бог отсъства в това нещо. Смисъл, в този целия разказ никой не апелира, нали, всъщност към да, има смисъл сега, ако тук, нали, се помолим за душите. Няма това нещо. Но никой даже не го изпоменава. Никой не се опитва да хване да каже да, ама все пак има едно там друго нещо, което има стойност. Има един свещеник, дето се появява, но и най-накрая той се пропива, нали, се отказва от... Но... Има някаква линия, но по нея, нали, по-скоро се вижда, че става просто за бла-бла приказки, които най-накрая се провалят и сами признават собствения си провал. Така че действително става просто за едно изконно зло, древно, което е точно толкова естествено, колкото и свръхестествено обаче. Именно заради мистификацията. Нали, през животните, през символите, които, нали, наистина можеш да ги видиш навсякъде. Нали, тая неизбежност и изобщо цялото отношение. Начинът, по който говорят двамата детективи, е много специфичен. Не знам дали са ги обучавали специално даже. Ми се прииска да видя дали те използват същия тембър, начин на говорене в други филми, в които участват. Говоря за героите специално. Да. Актьорите. Не толкова героите, актьорите. Защото наистина има много, много така, как да кажа, специфичен акцент, който показва точно това. Нали? Да. Една тежест, една непреодолимост на случващото се. Имат нещо като, не знам, аз си го интерпретирам като антипатос. В смисъл, защото някакси, особено Ръст, когато говори за неговите си неща, а той постоянно говори там за неговите си неща, особено когато е в колата с Марти. Да. Нали, начините, по които той влиза в размислите за злото, за света, за човека и прочее, те се усещат като... първо се усещат по-различни от остатъка от сериала и на мен много ми печат като такива монолози в театър. Много театрални са и все едно той говори на някаква публика, която просто не се вижда. Ама точно там става това обожествяване на злото, за което ти казваш, няма го Бог. Напротив, Бог го има и той е показан и това е злото в някаква степен. Мен това е най-голямото ми притеснение към този сериал, защото той води до естетизация на едно мистично зло, което е свещено, не е профанно, не е като на Хана Аренд, това банално зло, което всъщност става просто за бюрокрация. Чинен човек Айхман просто изпълнява заповеди. Нали? Това е нещо, което ние виждаме непрекъснато в живота. Това е злото. Не мислете, че е нещо, кой знае какво. И ние трябва да сме винаги бдителни за това банално зло, което седи до нас, нали, всъщност и прави това, което прави. Всъщност тук виждаме една естетизация, бих казал, идеализация на злото през обожествяването му, включително през древни езически обичаи, нали, които присъстват като символика. Но този елемент специално е удържан от началото до края. Най-накрая светва, нали, Бога накрая, светлината идва, което пак казвам, изобщо не му прилича на предишни неща, които се случват в този филм. Така че това свръхестествено желание за естетизация на неразбираемото, нали, то е очарователно в някаква степен зло, защото то наистина е отвъд някакси и едновременно това е супер притегателно, води до един такъв идеализиран обожествен образ на злото, което според мен е проблематично. Нали. Дори и Батай, нали, може би ще се покажа, малко ще се поговорим повече за Батай, нали, който също в някаква степен естетизира злото, Жорж Батай. Той пише много за злото, философ, който очевидно, така как да кажа, изпитва някакъв екстаз от това да приеме злото в себе си, но той го използва за да надхвърли някакви линии, някакви ограничения, социални, морални и така нататък, за да се освободи от тях. Тоест, злото за Батай, макар и естетизирано, е инструмент за освобождаване, за постигане на абсолютна свобода. Тоест, нали, не за тая детерминираност, която виждаме в сериала, където злото определя всичко и се поставя всичко. Да. Абсолютно всичко е едно и също, няма никакъв смисъл да се повтори. Те ги разкрил, не ги разкрил, пак ще дойдат. Нали, жълтия край, краля в жълто, без значение, пак ще дойде. Жълто пак ще дойде. Така че злото пак ще дойде. Нали, тоест, имаме една идеализация, съчетана с детерминизъм, който е без изход, без надежда. Нали, и всъщност това е нещо, което опиянява зрителя до голяма степен. Нали, споменах, че, нали, другира един сериал по определен начин, специфичен. Тук другата е тая. Нали, и на мен това не ми харесва в този сериал, защото добре, окей, нека да видим, нали, тази метафизичност на злото, което прониква в целия ни свят. Той е част от нашата природа. Не само от нашата природа, ами на целия свят. Нали. Но ти очакваш и критика. Ами,
не очаквах критика, очаквах някакси да не спрем до там. Нали, това, дори Камю, който казва, че светът е абсурден и така нататък, нали, прави последващ жест, нали, не е просто осъзнаване на абсурдността, но най-накрая кае да не ти дреме. Нали, бунт срещу нея. Просто отхвърли втората част от жеста, отхвърли самоубийството. Но тук според мен е на тях... Точката, от която тръгват, е, смисъл, ти казваш, ето тук, нали, има едно древно зло, което, нали, то е, нали, всъщност, то е злия Бог. Свещено. Да, свещено и прочее. То според мен това е момента, нали, Бог е мъртъв и ето какво имаме вместо него. Мисля, аз така си го интерпретирам, защото той е много, ръста доста ничиански насочен. В смисъл и като поведение, и като размисъл. И съответно от там нататък ти може да си представиш, че, нали, когато имаш някакъв вакуум на силата, ще дойде друга. Ами, добре, хайде да направим тази аналогия с Ниче, наистина, защото тя е много очевидна на пръв поглед, но всъщност има огромна разлика между Ръст и Ниче. Огромна, ама наистина огромна. Нали, специално тук е идеята за така нареченото вечно възвръщане. Нали, този абсолютен цикъл, нали, в който нашите действия винаги ще са едни и същи и ще се повтарят. Затова имат огромно значение, казва Ниче. Също. Я ще съм ти подготвил, защото знам, че ще говорим за тая работа, тя е очевидна някакси. Два цитата, които са от Весела наука и от тъй рече за Ратустра на Ниче. Диния ще го прочита, ще го коментирам и след това ще оставя другия. Първият от Весела наука. Най-голямата тежест се казва този фрагмент. И той звучи следното, последния начин. Какво ще стане, ако някой ден или някоя нощ в най-самотната ти самота към теб се прокрадне един демон и ти каже: този живот, какъвто сега го живееш и си го живял, ще си принуден да изживееш още веднъж и още безброй пъти и в него няма да се случи нищо ново. А всяко страдание и всяка радост и всяка мисъл и въздишка и всяко неизказуемо дребно и велико в твоя живот ще трябва да се повтори. И всичко в същия ред и в същата последователност, в същия този паяк, в същата лунна светлина между дърветата и същия този миг и аз самия. Вечният пясъчен часовник на битието все отново се обръща, а с него и ти, прашинка от прахта. Я ли ще го довърша до края целия фрагмент, той не е голям. Голям. Няма ли да се хвърлиш ничком и да скърцаш с зъби и да проклинаш демона, изрекал тези слова? Или си живял веднъж някакъв чудесен миг, когато би му отвърнал: ти си Бог и никога не съм чувал нищо по-божествено. Ако те завладееше тази мисъл, би те преобразила и е възможно да те смаже. Въпросът, задаван за всичко и на всеки: искаш ли да изживееш това още един път и безброй пъти, би тегнал върху постъпките ти като най-голяма тежест. Или пък, колко ли доволен би трябвало да си от себе си, от своя живот, за да не желаеш нищо повече от това последно потвърждение и подпечатване. Ето тук тази идея, тя излиза много по-ярко и ще коментираме в тези речи за Ратустра. Тази идея е за това, че животът ти всъщност непрекъснато се повтаря. Готов ли си за това да осъзнаеш, че всяко нещо в живота ти, и хубаво и лошо, ще се повтори безкрайно? Тоест, то няма да спре никога. Ти ще умреш и ще се родиш безкрайен брой пъти. Ще се възвръщаш непрекъснато към всеки един от живота си. Искаш ли такова нещо? Нали, това веднага носи до една огромна отговорност. Разбира се, това се изглежда не толкова като онтологично твърдение на Ниче, колкото като морален тест. Би ли повторил живота си в неговата цялост, във всеки един компонент от него, по един и същ начин безкрайно? Нали, имаш ли такава воля за живот? Нали? Обичаш ли живота си в неговата абсолютна цялост? Нали, това е някакси големия въпрос, който задава Ниче, нали, чрез този инструмент на вечното възвръщане. Така че, за да не става дълго, наистина, при Ръст, ще върна към тези речи за Ратустра след малко, може би, но при Ръст се връща само злото. Нали, той той акцентира специално върху това. Нали, връща се злото, то ще дойде пак, ние сме в капан, нали, безнадежно е положението ни. Ниче, който живее изключително трудно, той има толкова много заболяване, нали, наистина уникално тежък живот живее Ниче. Ниче е готов да се върне. Ниче е готов да се върне и да изживее всяко едно страдание, което е изпитал. Но забелязваш ли нещо? В крайна сметка, Ръст, той това го говори, но какво прави Ръст? Защото той изглежда като един феноменален песимист, циник и съответно всичко. То няма смисъл в цялото това нещо.
Но все пак той е човека, който има някаква безобразна воля и отива до крайности, така че да се опита да разреши това нещо. Не, той е обсебен от тази тема. Той обсебен иска... от злото. Но не само от злото, защото той не го прави само с естетическа цел, така че да разбере повече и прочее. Той съответно иска наистина, неговата цел е да реши този случай. Не, той, да спре злото, точно като, да спре цика. Не иска да се присъедини към него, не, смисъл, не иска само да разбере повече. Той наистина целево се занимава с това. И според мен тук има просто някакво раздвоение, нали? Смисъл, нещо, което е, той казва, може би е нещо, което на него му звучи добре. Тук може би има някакъв психоаналитически прочит, знае, че ние понекога клоним към него. Нали, може би просто да е нещо, което, нали, него го движи и смисъл по този начин си излива душата. Нали? Това нещо, което мисли. Обаче тялото му прави други неща. Може това да не е даже и рационалното нещо, което той върши. Смисъл, рационално той може така да мисли, но соматично той не може да си позволи да действа по този начин. Ами ти знаеш, че той е от най-добрите разпитващи полицаи или следователи, да кажа, които успяват да измъкнат самопризнание от почти всеки. Защо? Защото той знае как мислят те, нали? Той влиза в тях. Той може да бъде емпатичен към злото. Как може да си емпатичен към някой, който е абсолютно злодей, ако ти не си злодей? Така че в него живее това зло, което той иска да спре. Това е големият конфликт, нали? Защото той е свързан с наркотици, с убийства и така нататък в предишни животи, да кажа. Както се оказа и в текущи. Точно така, да. Но така или иначе злото е в него и той знае, нали, какво означава това, което иска да спре и че то не може да бъде спряно и в него самия. Така че го има тая борба, която е вътрешна и външна. Нали, има някаква степен тая смелост да се изправиш, но тя върви винаги с едно признание, че всъщност това е положението. Не, аз продължа, нали, но, нали, когато трябва да си кажа в какво вярвам, вярвам в това. Дай да продължа още само малко за Ницше, защото го има това при смелостта. Да ти вмъкне само едно нещо, което пък и моята последваща интерпретация на база на това нещо е, че нали, като кажем, че все пак има това раздвояване, и че аз съм съгласен, той емпатизира, нали, съответно с серия от тия престъпници. Да, казал, симпатизира. Да, да, добре. Реално това, което той прави с неговите монолози, аз пък го интерпретирам като емпатизиране именно с това голямо древно вселенско зло. Мисля, това му е неговия начин на описване и обмисляне на тази тема. Неговия култ е това. Да. Той е култова фигура. Той е пилигрим. Нали, може да е детектив, но преди всичко това, което прави, е едно пътешествие към злото. Нали, което очевидно е божествената фигура в това пътуване. Нали, така че го има от всякъде. Той самия е поклонник. И то не е на доброто в никакъв случай. Може да го преследва, нали, по един такъв начин, който иска да унищожи злото, но какво друго да иска злото, освен да унищожи злото? Нали, в смисъл, това е нормално да го иска злото. В такъв случай той напълно отговаря, така да се каже, на своята собствена поклонническа фигура. Така, в този смисъл не виждам, нали, някакво надрастване на злото от страна на Ръст. Той стои изцяло вътре в него, така ми изглежда. И най-накрая с тази светлина се опитва да покаже, че всъщност той е положителният герой, но не е. Някакси той отрича съществуването изобщо на положителни герои. Нали? В този смисъл, нали, няма място за доброто в този свят, някакси. Но нека не завърша, защото хората, които са чували за Ницше и така, няма да е достатъчна веселата наука тук. Те вече Заратустра е нещо като, не знам, като какво, някакво евангелие такова специфично на Ницше, което е много литературно и изключително така трудно за възприемане понякога, много често. Но там се има една част, в която се говори за катанка и така нататък. Вижте какво е казано тук. Смелостта е най-добрият убиец. Смелост, която напада, тя убива дори и смъртта, че тя казва, това ли е то животът? Добре, тогава, още веднъж. Тоест смелостта е тази, която ни казва, дай още веднъж. Но в такъв израз има много отчаткване на мечове. Който има уши, нека чуе, характерно за него, да го чуем как изглежда. И сега казва, всяка истина, заближи, това е цитат от Тъй рече Заратустра, който го чуваме и в True Detectives. Всяка истина е крива, самото време е кръг. Това как ти звучи? Това се едно Ръст го казва в някаква степен. Времето е плосък кръг. Плосък кръг, да, на всичкото отгоре. И той сега как доказва? Много любопитно. Айде, няма да тълкувам повече и да цитирам, колкото да го покажа. Как доказва той пръстен на битието, че е затворен? Защото той е
той е плосък кръг или кръг. Казвам, вижте, това няма да те убеди, сигурен съм, но все пак ще го спомена, защото е любопитно. Има една някаква особена физика. Това е за привидението и гатанката, се казва, тая част на Те речи Заратустра. Казва, има минало, което върви назад, безкрайно. И в този смисъл е вечно. Това е една безкрайна, дълга линия назад. И една, която върви напред. Това е бъдещето. По същия начин безкрайна. И те се пресичат в настоящият момент, мига, както го нарича той. Сега тези две безкрайности, ако наистина са безкрайни, ще включват всичко. Тоест, миналото би трябвало да включи абсолютно всичко и бъдещето трябва да включи абсолютно всичко. Така че всяко нещо е включено едновременно и в миналото, и в бъдещето. Тоест всички събития се съдържат едновременно в миналото и в бъдещето. Всичко вече се е случило и предстои да се случи. И това е неговата логика. Тоест нямаме някакъв линеен процес, нали, след като са безкрайни и двата лъча, назад и напред, то тогава те трябва да се затворят и всичко да се подреди по един абсолютно фиксиран начин. Тоест няма място за мърдане. Вселената е ограничена, тая е крайна, но е безкрайно завъртяна. Така да се каже, непрекъснато се повтаря. Сега не знам дали това бил някой физик, нали, със сигурност, но не това е целта. Нали, той не е. Той е друг тип разказ. Да, абсолютно. Защото философията, нали, че е преди всичко етика. Нали, това е етика. Като, нали, тук не е идеята фани клаустрофобия, нали, нали, в тая... Вселенска клаустрофобия. Абсолютно. Ами всъщност идеята е да ти покаже, че това, което правиш, не е случайно, неповторимо и инцидентно. И най-накрая ще умрем всички. А всъщност ние ще умрем безкрайен брой пъти. И пак ще се родим. И ние ще правим нещо едно и също повинаги по този начин. Тоест, внимавай какво ще правиш. Нали, внимавай какво ще си пожелаваш. Колко е интересно това, някой даже го интерпретират като ничиански императив, аналогичен на този на Кант, който казва, нали, желай това и така го желай, че си, да си в състояние да го желаеш, да желаеш вечното му завръщане. Нали, ако пожелаеш нещо, ти трябва да знаеш, че то ще е безкрайно повтарящо се в живота ти. Така трябва да желаеш всяко нещо. Стояне, ако това така раз се чувстваш по-добре, аз желая да водим това разговор безкрайно. Не дей така. Тук ръст не ще бъде по-песимистичен. Но да, ето това е ничианския императив. Нали? Тоест, той е изцяло морален, този казус с вечното възвръщане за мен. Нали? Със сигурност не говорим за някаква онтология, макар че някой би казал, да, някой християнски, примерно, интерпретации на времето връщат до колко? 1313 или колко години бяха? Другите до 13 милиарда. Физиката е големия взрив. Той няма такова. Казва, безкрайно е назад и напред. Като са безкрайно, значи трябва да ги вържим в този пръстен. Всичко се повтаря. Така че не ми говорете, няма нещо, което е линейно. Всичко е кръговрат и то по един такъв зациклен кръговрат. И това нещо, нали, Ниче, виж как го осмисля. Той ни казва, ще се върне злото, нали? Всичко е безнадежно, приключихме, няма смисъл, дай се самоубием или изобщо даже не поставя въпрос за самоубийство. Той ти казва, внимавай какво си пожелаваш, внимавай какво правиш. Нали? Това е изцяло етически постулат. Mm-hmm. Защото това, което правиш, се повтаря безкрайно. Нали? Ще изчезна безкрайно, имаше един такъв готен разговор с една Ромка. Както и да е. Тоест, Ниче го облагородява и го превръща в нещо позитивно като послание. Да. И затова се смята, че той е един от най-жизноутвърждаващите философи. Философ, да, който приема, прегръща хаоса, противоречието, цикличността, неизбежността, да, детерминизма, липсата на всяква воля, всичко. Да. Нали, едва ли нещо се повтаря, но това е окей. Okay. Ако ми позволиш един коментар, да, то едно от нещата, които също това прави, е, че когато то се случва отново на тебе, то в някакъв смисъл това също и форма на контрол. Нали, то упражнява някакъв иерархичен контрол върху нещата, които ти правиш. Не е дядо Божий, който да те бие без пръста и да каже, не прави това нещо, а ти сам си упражняваш контрол върху действията, тъй, защото да не трябва да си повтаряш глупостите. Точно така, и Ниче и Кант го казва. Което е много елегантно, принцип. Да, да. Много елегантно. И наистина води до, как да кажа, до нещо, което с което можеш да живееш. Разбираш ли, за разлика от тръст, нали, който няма с какво да живее. Той живее, нали, в собствената си обреченост, нали, да бъде поклонник на цикличното зло, нали, неговата фатална неизбежност. Амор фати. Нали, това е другото нещо, което казва Ниче. Нали. Трябва да обичаме съдбата. Ние трябва да я прегърнем. Така трябва да живеем живота си, че, нали, всяко нещо в него да го прегръщаме безкрайно. Нали. Докато ръст със сигурност не би казал, че обича съдбата си да гони краля в жълто. Нали, напротив, той мрази това. Нали, той мрази и иска да приключи. Аз не знам, да мрази това. Еми, той
в някаква степен. Защото той по някакво време не го описва това нещо. Да. И пак, да го описам, ако искаме да го съдиме, според мен най-адекватният начин е да го съдиш през действията. Той, ако нещо можеш да кажеш за това, което случва, е, че ти имаш някакво даже нездравословен интерес към нещата, с които се занимава. И ти виждаш, че той е абсолютно обсесивен. И ако ти им на него му дадеш избор, нали, да прави това нещо или да има щастливо семейно там и проче семейен живот някъде в някаква спокойна ферма със седикови си и така нататък. Ами аз не съм сигурен, че той ще го избере това другото. Той не е този човек. Той ти е от моя гледна точка една много такава... Той е нещо като антигерой, който... То даже не са... Защото има елементите на героя при него, но той е по-скоро един антигерой, който той може само това нещо и той вирае само в тия случаи. Ти го виждаш в тия интервютата, които са 10 години по-късно или там колко са приемало? Там някъде, да. 95-то, значи 7 години по-късно. В тия интервюта той, нали, вече е с съвсем друг тип визаж. Нали, стои там, пие бири, реже кутийки, много интересно. Прави човечето, подрежда ги. Да, но ти виждаш, че той не върши това, което е правил до сега, но той е изцяло обсебен от тази тема. Нали? Той, тази тема не я оставил по никое време. Абсолютно. Тя живее изцяло в него и съответно той единствено е развил механизми там да пуши, да пие бири, да прави неща и така нататък, за да се отдели от нея. Но тя е в него постоянно. Точно така. Ама това е връзката вече с Каркос и с Краля в жълто. Нали, това е именно разрушителният ефект на злото, което води до обсесия. Нали, буквално до безумие, до лудост, полудяваш. Нали, той е полудял по злото. Нали, той е спаднал в една такава лудост, която не може да контролира по никакъв начин. Нали, в смисъл, той не може да спе. Знае, че може би нищо няма да стигне и до някъде. Нали, той се отказва от всяка друга работа и тръгва да преследва, нали, злото, най-грубо казано. Да, и тук между другото даже... Това са такива косвени начини, по които това може да го прецениш. В филма, между другото, даже се опитат да го направят по... Сега не твърдя, че е пошло, нали? Но да го правят малко по-американски начин. Нали? Цялото му невербално поведение, нали? По начин, по който после се държи, нали? После стои и пуши цигари с отцъклени очи, нали? Или пълно стои замислено реже нещо, като абсолютен сериен убиец и така нататък. Всички неща, които му вкарват като микродвижения, те не са окей. Мисля, те не са... Никой от нас не се държи по този начин. И то изглежда като човек, който е проблемен. Нали? Точно така. Нещо, който е покварен от злото. Тая неизбежна поквара. Разбираш ли? Тя прониква в нашия свят, нали, поне това е според мен посланието на сериала, по начин, който е необратим и не може да бъде спрян. Дори да се опитваш да го спреш, да се бориш срещу него, тя ще зарази. Като жълтеницата, жълтия крал. Нали, това е болест, която неизбежно ще стигне и до теб. Тя е заразна болест и тя вече е в теб всъщност. Просто дай време. Има една обреченост на, нали, декадентска тема със сигурност, нали, но лудостта ти е неизбежна. Колкото повече те привлича, толкова повече те подчинява на себе си. Нали, така че злото, нали, ще те поквари, грубо казвам. И единственото нещо, и това го има много пъти, той го казва, така наречената мъдрост на Силен. Между другото, това също е свързано с Ниче. Силен кой е? Силен е учителят на Дионис. На Дионис. Да. Учителят на Дионис пък знаем колко е уважаван, нали, от Ниче, и той е непрекъснато пиян. Нали. В общи линии можем да сравним Силен с Ръст, ама съвсем само начално. Той е толкова обаче умен и интелигентен, нали, че цар Мидас, който он е дето като пипни нещо, защото така се е пожелал с тази златота, после се чуди как се отърве от тази способност, цар Мидас го търси. Иска да разбере от него истината за живота, нали, най-голямата истина. В крайна сметка успяват неговите слуги да го напият, да го докарат. И цар Мидас пита Силен: абе, кажи ми най-важното нещо, което трябва да ми кажеш, и аз трябва да знам най-голямата мъдрост на света. И той отказва, обаче, мълчи дълго време, най-накрая успява да го накара да проговори. И Силен казва следното нещо, долу горе префразирам, разбира се. Абе, ти, нали, потомък на мимолетно племе, не разбрали, че най-доброто нещо за те е да не се раждаш, да не се беше раждал въобще. А второто най-добре е да умреш веднага. Е, той е момент. Нали. Тоест, единствената ти работа, нали, която мога да свърши смислена, тъй като вече не мога да не се родиш, вече се родил, е да спреш да съществуваш моментално. Тоест да умреш.
И в този смисъл смъртта е радост. И това го има в жълтия крал, между другото. Той Ръст казва. И Ръст го казва, ето да. Да, ти имаш и там антинатализъм, той си няколко пъти поне говори в тази посока. Смъртта е радост. И Каркоса всъщност това е, нали, онзи, който еде времето. Спомняш ли? В смисъл, това е злото, което то се храни с нашето време. Спри го. Как мога да го спреш? Ми като сложиш край на живота си. Няма друг начин. Нали, ето ти мъдростта на Силен. Нали, която обаче Ниче преработва и казва нещо различно от това. Тоест Дионис не остава на нивото на Силен. И поне интерпретиран от Ниче. Докато Ръст остава там. Нали, в някаква степен. Той така и не успява. Най-накрая излиза с някаква естетика, нали, на светлината. Аз се чудех, ти е силна воля. Ти по-скоро правиш ли този паралел между там Дионис, Ръст, Аполон, нали, съответно къмто Марти. Защото някакси не мога да ги вържа. И даже не е и толкова директно за мен Дионис към Ръст. В смисъл, този хаос, той реално не е по никакъв начин хаотичен. Мисля, той в нищо от нещата, които прави, той даже изглежда, че е абсолютен педант. Нали, в систематизирането на мислите си, в решенията, които взима, той е много, много, много систематичен. Това не е проблем в педант. Въпросът е в противоречието при Дионис, най-вече. Нали, при него разбира се, много далечна е връзката, пак казвам, защото по-скоро с мъдростта на Силен го свързвам. С това, че най-добре да най-да умреш, това е смъртта, това е радост и това го има, пак казвам, в разказите, които са свързани с жълтия крал. Нали? Yeah. Дионис, всъщност, това, което е специфичното е, че той прегръща всички противоречия на живота. Тоест, живот такъв какъвто е. Ръст някакси не мога да открие противоречието. Той е, нали, обсебен от зло. То няма добро. Както ти казваш, търсиш го, но няма го. Не, може би има невинност на децата, които стават жертви. Също, той може би го има, нали, като нещо, което той защитава и брани рицаря на доброто. Нали. Но той не му обръща даже някакво внимание. Особено. Той няма деца. Ето, те деца за какво живеят всъщност? Майри, като са родили поне. Всъщност, ако някой има, нали, Силен, той ги убива. Нали, той ги мъчи пък. Трябваше да умрат веднага. Нали, какво ги мъчи сега? Защото не има много такива експлицитни сцени на насилие, което продължава. Това е брутално, нали, такова насилие, което доставя удоволствие очевидно на извършителя. И то спрямо деца. Нали, то е срещу това, но може би е за директната евтаназия. Нали, това не е ясно, това е спекулация, разбира се, но в някаква степен това, което дойде защитава, не присъства във филма. Или поне присъства по един толкова индиректен и незначителен начин, че сигурно са секунди или минути случаите, в които блясва тази светлина най-накрая, която спасява положението, нали, с финала на филма. Нали, в този смисъл мъдростта на Силен, нали, че по-добре не бяхме се раждали, ако второто най-добро нещо веднага трябва да го направим, да спрем да живеем. Нали, нещо, също, което Ниче възстава, всъщност го има в Приръст. Ръст го изповядва това в някаква степен. Той даже казва, прави това и умирам. Само, че Марти му казва най-накрая, бе, ти си не мога да убият тебе. Дай само едно нещо да направим една спекулация. Защото ние виждаме и Марти, и Ръст в някаква част от живота им. И съответно имаме то целият багаж, който ни е даден като контекст. Нали? Имаш някакви разкази. Но можем ли да си представим, че всъщност Ръст в момента все пак е продукт на предходния си живот? И той е в тази част от неговия кръг, която е тази безнадежната част. Нали, момента, в който, нали, той вижда само тъмнината и се интересува от тъмнината. Но може да си представим, че той не е бил по този начин винаги. Не може да си представим, че при него е имал, може би в добрия случай, някакъв баланс. В този смисъл, ако ние си представим, че това е някакъв път и то път води до катарзис, нали, с разкриването на това нещо и прочее, той реално може от това нещо да излече в крайна сметка някакъв отново достъп към неговия истински аз, нали, към това, което той все пак да вижда, нали, положителното в света. В този смисъл, нали, аз искам да му дадеш шанс. Просто апелирам към това, което ние не знаем за героя. Нали, ние винаги работим с някакви отразъци от време и даже между и двете случки ние нямаме почти никакъв контекст, кой е правил този гай 7 години. Разбираш, той просто изглежда като някакъв хилбири там. Нали, смисъл, ходи и пие бири, ходи на строителни обекти. Смисъл, какво става? Така че, моето прочит до някаква степен е свързан с това, че най-вероятно накрая има отново достъп до себе си. Той, виж, че начинът, по който Пион го изигра накрая, ние много така от главата за краката го хванахме, ама накрая начинът, по който го изигра, той очевидно Мати Маконахи си е Мати Мафакин Конахи, но, нали, той се разпадна.
Не, той не беше в циничния си елемент. Той рева накрая. Той буквално се разпадна той, по начин, по който между другото хора се разпадат по този начин. Така е. И ми изглеждаше много, много легитимно това нещо. Аз мога да си представя, че той, нали, изнъж падат структурите, които му позволяват да е тая личност по начин, по който е бил в рамките на целия сезон. И съответно той вече е... Вътрешните противоречия. Да. Еми да, може да се приеме, че това е било някакъв кошмар, в който най-накрая се събужда. Най-накрая може да се събуди в леглото си и да продължи живота си оттам, където е започнал филма. Или по различен начин. Ако се върнем отново към Ниче, може да си представим, че това е неговото прераждане. Нали? В някакъв смисъл, нали, когато има възмездие, нали, в рамките на, нали, наказане, този човек, който, нали, там е правил тия ужаси в тая ферма, нали, там как се водеше. Тия къщички, да, където, нали, отишли са, нали, там в... както има някаква справедливост. И тази справедливост, тя не е перфектна, нали? То не е, мисъл, и тя е временна, защото, нали, то злото продължава да е навсякъде. Да. Обаче има някакъв момент на просветване, което в крайна сметка му дава на него шанс отново да се преоткрие. Ами, възможно е, но е малко вероятно, грубо казано, защото твърде малко му се отделя на този преход. Според мен, да, действително, но той е минал и през доста други по-тежки неща и там не е имал такъв катарзис. И това се случва в рамките на примерно последните 3 минути от филма. Може би 5 да са били. Но не ми е достатъчно някакси за този катарес. Аз не можах да го преживея. Да, съгласен съм, че хората са, нали, някакси сриват в собствените си противоречия. Нали, и аз съм бил в такава ситуация. Нали, всеки, нали, нормален човек изпада в такова. Аз съм го правил даже тази седмица. Така, че... Абсолютно. Но той е изигран, нали, пак казвам, 24 часа. Нали, по един специфичен начин, който предполага той да умре такъв едва ли не. Той нямаше пробив. Нали, при Марти имаш такава, нали, колебания, там има наистина някакви противоречия. Да. Там герой е плътен. Пълнокръвен е, жив е. Така. Докато Ръст е блокирал. Нали, той е в кошмара си живее и той там е зациклил точно както, нали, нали, злото би могло да го покваря. Нали. Тоест, той е буквално хванат в капана. Тия капани ги виждаш всъщност там, където той живее. Насякъде, където ги виждаш, всъщност показва, че той живее в капан. И този капан го кара да ходи на лов. Mm. Защото той ловува. Но кой ловува кого е друг въпрос. И изведнъж, нали, след като той постига някаква справедливост, защото той успява не само двамата апостоли, нали, 10 години по-късно да фани самия крал, и изведнъж, нали, идва момента на хепи енда. Писал, той изведнъж се срива и онзи, нали, невероятен герой, който беше, не можеше да го спреш, нали, да прави какви ли не неща, изведнъж се разплаква като малко момче и... А видите ли, той е вече човек, бе. Той е като нас. Не ти ли прилича това на начина, по който в последната минута, в последното изречение, Камил обръща палачинката и точно вкарва положителното нещо. Това не е странен подхват. Ти буквално накрая да можеш да кажеш, абе, бе, не е чак толкова зле. Бал съм у майката, сета. В смисъл, това си е похват според мен и е очевидно направено много нарочно да е баш накрая. Да. Не е случайно. Не е това, което кажеш за изграждането на образа на Марти. Те очевидно, нали, сценаристите могат да направят много плътен образ с всичките му там битовизми, неща и т.н. Те могат да го изградят, но те нарочно са го изградили по този начин, защото те искат точно този резултат. Да. Еми, сега ако го сравняваш с Чужденецът, там има много по-сериозно изграждане. Нали, в смисъл, промяната, ние сме коментирали многократно, нали, на различни места, промяната в Мурсио е изключително добре проследена. В смисъл, тя е много плътна. Втората част просто виждаме един Мурсио, който почва да говори, да разсъждава, става изключително пламенен, изключително сериозно философско говорене се появява. Но то не става изведнъж. Няма едно изречение на края и те рече за Ратустра. Нали? Ами то се надгражда, разбираш, има 50% от книгата си. Виждаш как този човек се пробужда за философията някакси. Откъде беше този Мурсио първите 50%? Нямаше го. Нали? Така че там има изграждане и наистина може да се усети това. Докато тук съм и 5 минути, разбираш ли, това е, иначе съм съгласен, че може да се срути, но това трябваше да има някакви, как да кажа, белези, нещо, което в колата. То може да се открият някъде такива белези, но пак казвам, са много инцидентни. Нали? Нали, някъде се покаже, че този човек, нали, не е някаква маска на злото срещу самото зло изправено. Нали? Ами, той си има своите проблеми, но те някак се вгражда толкова монолитно в неговия характер, че не изглеждат като противоречия. Нали?
В този смисъл не ми е достатъчно. Да, не ми е достатъчно истински образ. Разбираш, той не ме обиди най-накрая, но, но това си е мое усещане, разбира се. Да, да, така. Е, той, той не си е нереален образ. Смисъл, той, не мисля, че може да има точно такъв, такъв човек. Да. Да. Това е много трудно. Но сигурно има, да. Всъщност, ти като се замислиш, има всеки странни хора. Едно от нещата, които ние много се впуснахме директно тук покрай Ръст и цялата му негова проблематика. Виж, как не може да има такъв човек, като тук разговора ни е 50 минути за Ръст. Това е интересно. Но едно от нещата, което също ми е любопитно пак от, от цялата вселена на такава тегава безнадежност и съответно нали, няма го Бог, всичко е ужасно. Имаш едно... Имаш някои други елементи, които също са интересни. Като, като погледнем просто в страни от двамата герои. Нали? Ти имаш участъка, прямо там полицейски участък, нали? Където всички са... Те не са мотивирани, не са компетентни, нали? Те са... нали? Имаш корупция нагоре-надолу. Мисля, то всичко е... ти имаш такова наслагване просто на... липса... Не само на липса на морал, а по-скоро... да, липса на воля, но, но имаш едно... аз си представям по този начин. Другите са някаква комбинация просто от хора, където просто те заедно правят едно много аморално, аморфно нещо. Завиш, и, и те просто са сложени тия два героя, които имат там някакво деятелство, искат да правят някакви неща. Те не са перфектни двамата, очевидно. Обаче контекста, в който са сложени, то е абсолютна шлака. Завиш, там няма един да каже, това става за нещо. Развиваш мисъл, това е, е, това, примерно, това не е много компетентен, обаче е добър човек. Развиваш, или свещеника нещо? Може би беше добър човек. Да, окей, да, трябва да го търсиш, нали? Но, еми, има го, да, трябва да има фон, да изпъкнат двамата свръхчовека, нали, Ръст, да. На той е обратния свръхчовек, антисвръхчовека, някакси зациклил да. В злото, нали, неговия Санчо Панса. Малко, нали, който си пада с нали, еми, Барти Панса. Нали, долу-горе така го играеше. Нали. Той обаче е доста както нали, при Дон Кихот. Нали, кой е реалния, кой е истинския герой, който може да срещнеш нали, на улицата? Санчо Панса. По същия начин Марти е той, който може да видиш живота. Докато Ръст е, нали, той е идеологизиран точно колкото е идеализирано и злото. Нали. В този смисъл той е не просто герой, той е радикален герой, който най-накрая просто нямаше право да реве. Разбираш ли? Нямаше го това право. Нали, не трябваше да му го дават. Той трябваше да умре, най-вероятно. Нали? Защото, що за Дон Кихот той? Ако най-накрая каже, ами всъщност това наистина е една стара, не са тия вятърни мелници, не са противниците, не са врагове, бе, дайте се прегърнем, нали, всъщност да, да направим нали, да. Такива ветропаркове. Смисъл, просто не трябваше да го рационализират по този начин, в случай емоционализирайки го, т.е. скарвайки му някакви емоции. Но, но сте прав за волята. Искам да кажа нещо за волята, ама да, после ще кажа. За това, че няма воля. Да, тук даже според мен е по-зле. Не само, че няма воля, а имаш също и този елемент, който ти е Каркоса, Жълтия крал и прочее, мисля, че са свързани с тая морфна група от хора и съответно тая липса на воля, корупция и прочее. И те правят даже и серия такива директни връзки между това, че имаш политици, нали, които са наясно с тия кръгове на... И нищо не правят. Та, не само, че нищо замазват, не правят. Те изглеждат, че са и по някакъв начин въвлечени. Флуизиана, между другото, щата се... Да, да. Ето къде е друга. Да. Да. Тоест, имаш някаква така ритуалистика и прочее, което се случва явно в някакви високи ешелони на властта и рано ти оставаш с впечатлението, че нали, то не само, че хората са неволеви и ужасни и прочее, а то просто цялата система е толкова прогнила, че рано тя започва да се сдвоява с краля в жълто, нали, че, с това, което представлява той. То е неговата империя. Да, и рано ти не се бориш с злото и просто хората при тебе са нали, смотани, а рано те просто без да искат или съответно те просто са въвлечени в това да са част от това, което е той. Което не знам, това е вече нивото на безнадежност, където е, всички са срещу тебе. И да, и то е анонимно това зло. Нали, да. Освен, че е свещено, освен, че е сакрално в някаква степен и е олицетворено от там някакви такива фигури, които очевидно го символизират като краля в жълто, то е анонимно, то е подкрепено от всичко останало, от самата природа, от обществото, от държавата, от политиката и то по един анонимен начин. Не можеш да ги намериш да ги посочиш, е той е човека. Нали? Се някой казал нещо, ама то какво е станало, ама защо това дете
е изчезнал, па никой не го е търсил, не е ясно кой какво е казал. Нали? Всъщност някъде се изгубил в бюрокрацията на информацията. Така че има една такава анонимност и нали, превръщането на, на злото и в фон. Нали? Да. И последно да. Нещо, само ще допълня. Да. Тая цикличност, която ти е вселенската цикличност, нали, която ти е нали, за това вселенско зло, древно зло и така нататък, нали, което отново ще се случва пъти отново, защото няма как по друг начин да се случва. Имаш го същото нещо, обаче на, на, на едно по-долно ниво, само че в рамките на обществото. Равно това, което се случва не с тия липсващи хора и прочее, то отново и отново и отново се повтаря да, по един да. И същи се начин. И, и равно те са като едни малки също пак цикълчета, които са в рамките нали, на, на човешките да, животи. И равно ти дори дори екзистенциално нали, да, да не мислиш за това нещо, ти си въведен да. В това нещо на някакво битово ниво и битово ти също си съсипан от това, което властовите структури и институциите налагат, защото те са, те са разградени, те са корумпирани и те се използват за цели, които не са цели да. За изграждане на обществото. Да. И това според мен е нивото, което допълнително това е, изгражда всичко. Това е едно от нещата, които много исках да кажа, всъщност му го забравих, че всъщност изглежда като криминален сюжет. Да. Но криминалното става екзистенциално. Точно. Нали, то непрекъснато бива превеждано на един екзистенциален режим. Нали. Всъщност, нали, ако ще кажеш за какво става въпрос този сериал, ми търса убиец. Некви детективи, да. Престъпления, да. То, но те са тру. И даже между това се появява нали, да. Като форма на измама, за да дадат достъп до определена информация. Нали. Спомниш да. Къде излезе True Detective. Да. Марти всъщност казва, че ще пише едни не мемуари, ами ще става литератор. Да. И тъй като иска да базира това, което ще пише на базата на, на такива истински случаи, иска да. Достъп до архива. Той иска достъп True до архива, crime, за да може да направи нали, анализ на това, кой би могъл да бъде извършителя и да помогне на ръст. Но той отива с тази заявка, че вече нали, той е пенсиониран и е основал частна фирма, фирма за разследване и така нататък, но казва, аз искам да пиша тук някакви неща, ще ставам литератор, художник, автор и нали, мисля така да се казва, нов жанр, True Detective. Така че нали, това беше любопитно, аз между другото чак тогава разбрах защо да се казва True Detective, нали, за какво искат да кажа, защото нали, истинските детективи сега това са тези, които живеят екзистенциално престъплението. Да, нали? И са много замислени и пушат в полето. Колата, да. Или, да, и говорят някакви невероятни неща в колата. Между другото, аз бях изварял един, един цитат тук, докато го гледах. Филма просто ми беше много за това чувстващо месо. Сещаш ли си? Да, задължително го прочетам. Нали? Аз все малко нали, на ръст, който казва, нали, че не съм ти дал нали, на къл как да живееш на Марти и прочее, но казва, че ти като защото ние хората чувстващо месо сме, нали, нашите иллюзорни личности и така нататък, и една много малка част бих цитирал също. Ние сами създаваме своите личности, като правим морални преценки. Всеки съди нещо постоянно. Ако това е проблем за теб, значи живееш по грешен начин. Нали, смисъл, представи си това нещо, детектив да ти го кажа. Нали, си едно Сократ, нали, е седнал да разследва едно престъпление. Това ли са True Detective? Според мен, нали, детективите, в... ние сме имали епизод за детективите, между другото, копелетите на Рацио, нали, те са съвсем друг тип хора. Те са типаж различен от това, което чуваме тук от разочевидно. Този човек е чужденец. Мурсион, да. Нали? Са прави обаче на детектив. Макар, че имаш много сходни елементи от това, което си говорихме за детективите. Нали? Имаш някакви такива способности, които са почти свръхчовешки за начин, по който не стигат до да. Заключения и прочее. Имаш го... Но не философстват. Да. Те правят съждения. Цак, тук имаш, да, тук имаш някакво някакъв събирателен образ от различни. Има, има едно философстване. Нали, да. По един такъв начин, който е безапелационен, да, и в някаква степен той приключва. Нали. Ти смятай там 2 плюс 2 колко е 4, намери престъпника, ама това няма никакво значение, защото престъпността ще се повтаря. Нали, смисъл, като, точно разликата между доктор по медицина и по философия. Нали, само че в едно и също лице. Доктор медицина му казва, нали, дай да го спасим човека, а пък доктор философия казва, се ще умреш. Нали, т.е. няма какво спасяваме. Нали, това е противоречието на ръст. Нали. Той се спасява нали, на света от злото, обаче през цялото време казва, че то няма го спася. Нали, смисъл, какво правиш тогава? Каква ти е ролята? Нали? Това е интересното на ръст наистина. И най-накрая се разревеш да кажеш, че всичко е прекрасно. Нали, вече идва too much с мене. Но това съдене, между другото, това съдене е хубаво, защото нали, показва, нали, че всъщност нашите личности са базирани на етически оценки. Да. И това го свързва с Ницше до някаква степен. Да. Нали, защото вече той, това ти казва, нямаме нищо фиксирано като идентичност. Това е точно така, нали, според мен също. Нали, освен някои неща, които нас задържат, нали, някакси натучкуват, за да можем все пак да бъдем удържани в някакви юридически рамки. Но ние с всички решения, които взимаме в живота си, които се базират на някаква оценка,
изграждаме тази своя иллюзорна личност. Какво ни казва вечното завръщане? Също, избирай внимателно, защото това са морални избори. Ти ще го правиш безкрайно и прочее. Така че тук се свързва. Това го свързва между другото и с Кант. Кант има една концепция за радикалното зло, между другото, която обаче концепция не е свързана с... даже тук съм си пред някакви цитати от религия в границата на самия разум, преведена е книгата и на български, но той много интересно интерпретира радикалното зло, не по начина, по който Ръст го представя, нали, метафизично, нали, не може да го преодолееш и прочее. Той казва, нали, всъщност злото е резултат от това, че човешката природа е склонна да понякога приоритизира моралните задължения, личния интерес над моралните задължения. Нали? И затова всъщност човек се отклонява от моралния закон, който при него е обективен, защото въпреки че разполага способността да го спазва, има вродена склонност, нали? Така наречената слаба воля, казва той. Слаба воля, поквара на волята, нечистота на мотивите, това са, нали, понятия, с които работи Кант. Но той казва, радикалното зло е тази наша предразположеност вътре в нас, но ние имаме воля да я преодолеем. И затова с волята, нали, когато правим тези морални избори, оценки и прочие и така нататък, и съгласуваме поведението с моралния закон, Кант казва, ние можем да стигнем до доброто, нали, до онова, което ни прави хора. И в този смисъл злото не е някаква абсолютна реалност за Кант, нали, за разлика от Ръст. Така че тук има много голяма разлика, нали, защото Кант вярва във вътрешната морална трансформация. Това, което се случва с Ръст накрая в последните 3 минути, разбираш ли? Което обаче не може да се случи за 3 минути, разбираш ли? Просто докато за Ръст всичко е неизбежно зло и обективно част от структурата на света. Тоест там посланието на филма 24 часа, пак казвам, е съвсем различно. И най-накрая просто не може да избегнем от тая фундаменталност на злото и да влезем в концепцията на радикалното зло на Кант. Просто е много труден този преход, защото те буквално, нали, някакси не говорят. А междувременно имаме едно естетизиране на злото. Мен това ме преценява. Това обаяние. Мистерио и обаяние. Не, смисъл, нещо невероятно. Остави ги те, дето са част от сектата на жълтия кръв. Ма и ние сме част от тази сектата. Имаш между другото... точно по това. Много са свързани тия теми. По тях исках да коментирам, че... Романтизиране на злото има. Романтизъм. Но според мен е по-лошо. Имаш следния елемент, че през целия сериал все пак има някакъв потенциал за свърхъестествено. Има. Нали, смисъл, то е... Нали, на границата. Постоянно е на ръба и съответно не знаеш тук все пак, защото ти не знаеш, той е сериал кафе. Нали, смисъл, ще дойдат ли по някое време там лошите, нали, някаква пипалата, нали, ще дойде ли пипалото да вземе охрува или там, няма значение. И съответно, то много си играе с това нещо и заради това част от тия обяснения, които са на Ръст, нали, те много отиват към свръхестественото. И съответно част от обяснението, нали, то е нормално ние също да отиваме към свръхестественото. Нали, то, че може да кажем, може да говорим, може да споменаваме пълно Бог, неща, някакви сили, някакви безкрайности, това, което и ние направихме. Обаче отново, като се върнем към това, което преди малко описахме, че, нали, все пак самото общество, то е прогнило, то е нещо и на чисто битово ниво нещата са счупени. И съответно на тия малки кръгове, които са вписани в животите на хората, нали, които се продължава едни и същи несправедливости, нали, към хора, които не са, нямат опция да излязат от тях. Ами то не че това е приравнено на жълтия крал и съответно, че те започват, нали, това високото вселенско нещо да се приравнява на човешкото, а равно то само човешкото е нещо, което е, нали, истинското зло. Нали, то е още по-банално. Нали, то е банално, защото ти имаш такъв тип интереси и натиски на хората, че те слагат именно техните интереси и желания пред морала, че то просто това създава една система, която тая система е нещото, което, нали, почупва целия свят. Да. И тя е нещо, което движи този кръг, а не е нищо друго извън нас. Тя по-скоро е част от нея. Едва ли го движи? Той се самозадвижва в някаква степен този кръг. Тоест, обществото ни по-скоро е една от пистите в този пръстен на битието. И в някаква степен не е определящо. Разбираш ли, т.е. това е онтологичният характер на злото в True Detective, според мен. Той не е социално генериран. Нали, той е пръстен. Социалното е част. Сигурен, да. Не съм сигурен. Тоест, това има дървета, има едни гнезда, има капани, които са от... самата природа е зла. Да. Не е нужно обществото да е... Според мен, да. Това са двете интерпретации. Да, просто според мен тези другите неща, те са просто като почти като извинение на сериала, че има и други неща. Разбираш, мисъл, те просто естетизирането през другите неща са просто като, о, вижте колко, нали, разкривено дърво. Нях тези символи, нали, и, нали, цялата тая ритуалистика. Аз заради това си мисля, че, нали,
Още по-негативният прочит на това нещо е, че то даже няма никаква ритуалистика, защото даже не е свързано с нещо. То е свързано изцяло само с това, че в този свят, в който се случва това на True Detective, няма казвам, че той е същия като нашия, защото според мен не е. В този свят нещата работят по този начин, защото там хората имат просто желания, които надмогват техните морални и етически норми. И те ги надмогват до такъв момент, че съответно те създават една структура, която няма бягане от нея. И не е нужно там дървото да е криво. Те са криви. Ми, що пък да не са и двете криви? Нали? А, може смисъл, и двете са криви. Това имам предвид аз. Аз смятам, че всъщност метафизиката на злото, която се предлага според мен в True Detective, е точно тази всепроникваща основа на злото. Тоест, не се прави в някаква степен дори разлика между злото в природата и злото в обществото. Разбираш, някакси те са слети, те са едно, те са мелтнати. Все тая. Дали ще отидеш в природата и ще намериш злото, или ще отидеш в обществото и ще намериш... Една зла катерица. Всичко е зло в някаква степен. Не знам, разбира се, връзката между тези неща обаче е през религиозна. Нали, това божествена е, тя е сакрална. Нали, тоест, природата взаимодейства с обществото, обединявайки, така да се каже, в една основа злото, което е кошмарно и вездесъщо, през религията. Тоест има една сакралност. Между другото, тук Жижек има един много интересен текст, който се казва куклата и джуджето. Който те според мен ще ти хареса, изследва християнската теология и казва всъщност, че в една религия, включително християнство, има две много важни части. Куклата, това е това, което е удобно за вярващите, нали? То обикновено институционализира религията, прави безопасна версия на една така иначе безумна вяра. И показва какви са правилата, които трябва да спазваш. Всичко е ясно, точно, внимателно, живота е прекрасен. Нали? Спазваш всичко. Това е куклата. Това е очакваното нещо, което може да видиш. Джуджето обаче, нали, това наистина е по-странно като форма, е тъмната страна на религията. Всъщност тя е непредсказуемо, тревожна, предизвикателна. Тук има. Тя не се поддава на рационализация в някаква степен, не може да се институционализира и може да накара човек да прави всякакви глупости. Нали? Тоест, тя е фундаментална вяра, която може да те подчини на ирационални действия, нали, в някаква степен. Затова тя е трансгресивна и неудобна. Нали, джуджето трябва да бъде скрито. А защо джудже? Използва го, защото е странно. Джуджето е някакво, не можеш да го разбереш. Формата му е специфична, тя не отговаря на очакването, на нормата, не е нормално. Ага. Докато куклата е нещо, което може да се управлява. Тя също е странна, нали, но джуджето е извън нормата и то, нали, някакси не е предвидимо. Той е и метафора на някаква травматичност. Нали? В смисъл, той е с някаква травма, някаква криза има там. Тялото, телесността и самата религия. Да. Нали? Поради тази причина имаме една радикална неизвестност при джуджето. Буквално си представим Жижек, как го казва това нещо. Само стои такова и там бърка в носа нещо, роби, нали? Но той вижда в джуджето, нали, тая скрита тъмна страна на религията, тя има в True Detective. Нали, има е непрекъснато, през природата се показва. Нали, защото това е шанса, нали, рога, нали, някакви птички, нещо, което трябва да излезе от някакво, защото той е отдълбоко излиза, какво по-дълбоко от природата. Нали, и той има трансформиращо въздействие. Нали, някакси, хем показва връзката с божественото, хем, нали, показва и, че има някакви неща, които не подлежат на рационализация. Нали, това води до естетизация и идеализация на злото. Нали, ти виждаш някакви неща, то го прави това нещо. Нали? Ръст през цялото време създава това въпрос, макар че никога да не го визуализира и вербализира. Нали? Но реално го има. Тоест, джуджето присъства и според мен то е връзката именно между злото в природата и злото в обществото, това, което ти казваш, че го има. И за мен в никакъв случай, разбира се, нито Кант, нито Ниче, още повече Шопенхауер, но за Шопенхауер още кажа някои неща, защото той е много близък до това, което гледаме в сериала. Няма да кажа, че злото не е социално, нали, не е свързано с човек. Разбира се, че е, но според мен това, което е хубаво в този филм и което е по-силно, по-силното от тезите и на Кант, и на Ниче в някаква степен, е именно тая претенция за онтологичност на злото. Нали, че злото е вътре в света, структурата на света. Тъканта, не е тъканта, битието е зло. А не е човека. Човека е просто фанат в това битие. Няма как да не е зло и той. Вплетен в тази тъканта. Виж, това е, че се прониква. Това е много по-силна теза за зло. Това зло е, нали, не просто радикално, както казва Кант. То е абсолютно. Да, но в някакъв смисъл, въпреки че е абсолютно, то е много по-разбираемо и някакси. Просто другото за мен, не, то е всеки си минава през това нещо. Е. Другото просто е много по-кофти. Разбираш, другото е много по-бито, разбираш, много по. Всичко зависи от хората. И то Вселената е неутрална, а ние сме преебали всичко. И заради това аз
си представям, че наистина това, което са всичките тия символики и прочие в рамките на сериала, са малко такова като мисдирекшн. Нали? Смисъл, казват, гледай тук, и между времето целият ужас са хората, разяваш всичко ужасно. Да, това е смисленото послание. Да. Разбираш ли, да, това е, как да кажа, това е нещо, което може да, да е продуктивно при гледането на този филм. Да кажа, вижте, при нас е проблема. И това го правят повечето от автори. Аз ти казах, че това беше една от основните критики към сериала. Сега се обръщам, защото ти го подчертаваш, нали? Аз съм съгласен с това. Но всъщност това, което прави сериала интересен, е именно според мен това пренебрегване, т.е. превръщането на социалното в част от много по-цветно, онтологичното. Да. Защото, нали, при Шопенхауер го има, аз ти казах, че някой думи ще каже за това. Това е най-песимистично. Може би Ръст прилича на Шопенхауер. Mm-hmm. Може би степен, не като прическа. Не, със сигурно. Да, да. Като Бакенбарди. Да. Но Шопенхауер, ако беше... Не знам, прилича на джудже, нали, някакси, нали, особено по прическа. Има го малко. Също е с ни такива бакенбарди беше. Да, и с една коса. Обикновено с така, нали, като някакво дяволче. Е, представиш ли ако Ръст беше с така, ако се ще да стои. Неговата коса е на обратно. Да, той е така. Но да, но шоп, за Шопенхауер, нали, света е кошмарно място. Нали, до тук с Ръст, според мен, 100% има съвпадение. Волята е рационална сила, до някъде има съвпадение. Тук също с Ръст. Нали, поради тая причина тя води до всички страдания, до всякаква болка, защото непрекъснато те кара нещо да правиш, да искаш. Всички болести. Да. Както Ръст, той няма спира, той няма спиране. И ни улови, обаче след това идва следващия цикъл, той пак иска нещо да лови. И така нататък. Нали, то няма свършване. Тая цикличност на желание, тя приключва най-накрая със смъртта. Сега той предлага на Шопенхауер по източен модел, нали, да се опитаме да се откажем от желанията си и прочие нещо, което Ниче не е съгласен изобщо. Нали. В един момент, когато идва залеза на кумирите, нали, той обръща палачинката, макар че, нали, един от най-големите му учители е Шопенхауер. Между другото, Шопенхауер е бил изключителен неудачник, такъв маргинализиран философ. Няма по-голям маргинализиран философ от Ниче. Тоест той следва изцяло учителя си в това отношение. Нали? Но Ниче казва, не, никога няма се откажа от желанието си. Волята за власт е определяща и тя не е проблема. Тя е решението, нали, за да продължа в този цикъл да се възпроизвежда аз, нали, един и същ. В този смисъл, ужаса на Шопенхауер, нали, го няма при Ниче, но го има при Ръст. Нали, защото наистина там имаме един свят, в който, нали, по-скоро, нали, някакси трябва да... Не може да спрем. Не може да спрем. Няма, трябва. Няма Буда, го няма също, нали? Няма никакъв будистичен елемент във филма. И затова ми напомним, това е друг разговор наистина на космически ужас при Лъвкрафт. Да. Напомня ми много. Ма това е голям разговор, аз надявам някой път друг да го говорим, но. Ти в интерес на истината, краля в жълто, като цяло, нали, това е вселенския ужас. Той ти е много Лъвкрафтиен като елемент. Мисъл, ти имаш много препратки от там. И от самия крал в жълто и съответно нали, като наследен в True Detective. Да. Има го. Това зло се проникващо. Нали, през измеренията на злото. Нали. Това точка, е вече и цял свят. Винаги в страни, винаги в сенките, винаги в... Да. Мисъл, имаш тия следи, които, нали, ти се оказват, нали, тия елементи, прочее, нали, там, да, символи, но рано ти нямаш достъп до това нещо, но то все пак ти влияе върху теб. Това, нали, е някъде там. Там много се борави именно с тая... покварването на тъканта на вселената. Мисля, имаш доста разкази. Ние това си говорихме вчера и с Боян. Бяхме го споменали. Но споменали е... сме го само. Да, не сме го говорили. Но точно така. Има и още един такъв циничен автор, който казва, че злото е част от тъканта на реалността. Не е етична категория. Заближи това, което ти искаш да кажеш, че всъщност обществото е... Просто е една интерпретация. Да. Агента, който трябва да срещи. Това е етическата категория. Така, да. Между както направихме разлика между онтологично и етическо чудовище, долу-горе може да направим злото. Абсолютно, което е евала. Едно. Нали, но Томас Лиготи, между другото, има една конспирация срещу човешката раса. Там той показва това нещо. Като есеистичен план, че, нали, става просто за нещо, което е екзистенциално онтологично, а не е етично. Злото не е етично. Етиката просто е локален възел на злото, с който ние най-често срещаме, нали, така да кажа, съпротива. И почваме да обсъждаме някакви въпроси. Но злото съществува в корена си, както дървото беше вкоренено, нали, ние само едни рога слагаме пред него, то е много надълбоко. Дълбоко са коренето на това голямо дърво, което винаги е било символ нещо хубаво, но уви в True Detective е символ на всепроникващо зло, неизкоренимото зло в някаква степен това дърво. Знаеш, какво се сетих сега? После като го описаше това нещо, не знам ли си гледал втория сезон на True Detective, хората като цяло не харесват останалите сезони толкова много, но има една песен, която
която е на Ленард Коен, която е, се използва за начало на втория сезон, която се казва Nevermind. И текста е много в посоката, в която и ти говориш. Нали, смисъл, нали, разказва се именно... Той описва един свят, където също злото е вкопано в него, в действията на хората, но се личи, че някакси е много почупено цялото това нещо. И отношенията са счупени и съответно всичко просто няма шанс. Нали? Те, самите карти са стакнати срещу нас. Ние играеме срещу крупието и той просто ще спечели. Осреднено той печели. Ти не можеш да си по-добър от крупието. Битието. Да. Точно така. Битието определя съзнанието. Айде. Нарисувахме ли го цялото стояние? И още много, ама нали, може би да не дотягаме пък сега, защото доста наистина и аз този път поприкалих с авторите, но според мен е много благодатно наистина за злото. На мен лично ми е много интересно, защото аз приемам покрай такива сериали, които на мен са ми любопитни, защото приемам True Detective в конкретно първия сезон съм гледал три пъти. Като... Ти си прав и естетически интересен. Да. Но примерно аз гледам да не чета анализи на тези, които са ми наистина любими, защото опитам се аз да си мисля за тях. И съответно, когато чуя такава обратна връзка, е супер любопитно, защото аз никога не съм си мислил за повечето неща, които ти се описам. Ами често така, аз не съм чел анализи. По-скоро се опитах да свържа филма и това, което виждам, нали, за тази наистина специфична представа за злото. Да се отнеса към автори, които са мислили за злото. И това са много автори. И е доста интересно това нещо. Това. Да. Ами, евентуално нашите зрители и слушатели може да ни дадат малко обратна връзка, дали им е било интересно. Нашия опит да си направим наш си анализ, наш прочит. Сега, нали, най-вероятно пропускаме доста неща. Сега не сме минали през всичко. Може и нещо генерално сме изпуснали. Ако мислите, че сме и би било интересно го споделите с нас, можете да го направите в нашия Discord канал, най-добре, в канала на Vox Nihili на Рацио. Можете да го направите също, ако ни изпратите мейл на info@racio.bg или ако ни пишете в Facebook или Instagram в акаунтите ни Racio.bg. Също така, ако решите ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.